Здравейте, приятели! Вие сте с Говори България. Чуйте сега. Поганово, Протопопинци, Сливница, Смиловци, Драговита, Каменица, Вълковия. Аз и в България съм чувала такива многозвучни села. А тези са просто песен. Не са само едно предложение за лятна разходка с носталгичен привкус. Около и под сръбското ждрело на Ерма, там, край Погановския манастир, тя е някак по-намерена, успокоена, докато нашата трънската Ерма е буйна, неовладяна. Но всички знаем условността на това тук и там. Знаем как след Нойския договор Международната комисия чертае сляпо границата по западния ръб 1920 година. Кое остава в България, кое с цело ще се разцепи на две и ще отиде в Сърбия. В Транскабанкя, например, това е едно село в българската част, има разделена на две къща. Но това е разказвано. Разказвала съм го и аз. Днес предаването Говори България ще надникне епизодично само по някои от маршрутите в община Цари Брод, със своите прекрасни 43 села в съседна Сърбия, за да огледа разликите в отношението към земята, например, към животновътството, и тази приказка, наречена Западното село. Разлики с две други български общини – Хайредин и община Сливница, за които вече сме разказвали. Докато вървим по дирята на един забавен залез на път за село Протопопинци и невероятната ферма на един световно известен изпълнител на кавал и гайда Александър Васов, ще поговорим и за това, кое ни събира през вековете, отвън трансграничното на проектите от двете страни на границата. Ако искате го наречете трансгранично състояние на духа, което може да даде общата ни православна вяра само, с която Балканите устояват на това опасно погребно място. Или ако ще говорим с заглавия, тази вечер ще видите. Кметът дарител Васко Стоилков, кмет на българската община Сливница и неговата помощ за църквите в Цари Брод. Борис Димитров, строител на храмове, да продължиш дирята. Цари Бродския самодеен театър, класика от любов. Интервю с директора на театъра Делча Гигов. Защо сърбите не загубиха връзката си с земята? Разговор с бившия директор на земеделската кооперация в Цари Брод Цветан Сотиров. Как, например, там се опазиха от кърваво ТКЗС, като оставиха правото на избор да имаш над 100 декара, до 100, простете, декара своя частна земя. От тук и започваме, заедно и с други участници в един импровизиран разговор по тази тема. Импровизация на улица Белградска, живописната улица от центъра на града, нагоре-нагоре към храма Свети Димитър. И колко са в Цари Брод? Сега обща картина, нямаме време за детайли. Да речеме, да има в Цари Брод и близките села поне 200 крави, овце, автохтонни породи. Имаме. Цари Брод още, колко да са? Още имаме тук тези околните села, баш близко до Димитроград. Те още се държат така. Па не би знал да кажа бройката колко са. Ние имаме една частна ферма на крави в Смиловско езеро горе, за Бърдиек се вика. Това. Смиловско езеро? Да. Това е тая Сточарова, да. Сточар ги направи тия две езера, обаче сега са дати на управление, общината работи с тях. Каменица, чух селото, има с 200 автохтонна порода, овце, да. Каракачани. Да, да, да. Това са, да. Това са стари сорти, да. И крави, кони има, всичко има. Да. Това е в Каменица. Гор, значи, в Каменица. Висок. Има и на Боровско поле. Исто е това. Фарма от Сточар, коя е земана, исто човек държи овци, каракачански, има 20 коня, има крави десетина. За другите обекти ги взимат сега частници. И... Това е, се опита да нещо печ. Се боре. Него... И поли е хубав сега кашкавала, млякото, хайде марки да не казваме, сиренето от българското. То... Имаше... За сега, да. Самите българи сега гражданите тук са на пазар при нас в Цари Брод и те вика дека е по-хубаво от тука. Взимат и месо, и кашкавали, и сирене, и какво да ти кажем, много хора тук пазаре.
след освобождението в България настана колективизация. При нас остана запазена частната собственост. Понеже народът е толкова бил вързан за земята и не имало как да се това промени. Затова при нас направиха една солуция да си остане частната собственост. Се ограничиха на 100 хектара. Значи, на 100 хектара си е декар. Си е сериозно? Да, декара. Затова при нас от начало имаше, значи, само частна собственост, имаше потребителни кооперации за снабдяване на посолата, например, газ, сол, захар. Всъщност, ние защо ходим по тия места, по границата, някакво ръба, някакви паралели чертаем? Тя темичката е много проста. Връзката с земята, да си единен, значи да не си я загубила или по-малко време да са те откъснали от нея. Как е в Сърбия, как е тук? Дори темата ТКЗС. Да, за щастие в Сърбия хората не са силом откъснати от земята. И как беше? Сега аз не съм толкова стар, обаче много добре знам даните. В планинските райони до 25, до 250 декара, 25 хектара. От което 10 хектара, т.е. 100 декара, обработваема, останалото гори. Са могли да бъдат в частна собственост. Ай, не си запазват. Хората не са имали толкова. Имали са към 35 декара. И така, сега средното домакинство в Сърбия е към 35 декара. Обаче, по-малко хора обработват повече земя. Тя е собственост на други хора, но рентират, дават и така. В Войводина е още по-голямо. Съществували са ТКЗС-та, тъй наречени задруги тук, но те са фалирали. И сега хората взимат под наем тая земя и обработват. Той навик да се обработва земя е това, дето е съхранило земеделието в Сърбия. И когато се произвежда с по-малко добив, когато се произвежда и по-скъпо, но то се произвежда. Хората много лесно свикват да не работят и много се трудно учат да работят. С земята е най-трудна работата. Тъй като не работи една генерация от 20, 30, 40 години, ако не се работи, трудно се учат хора да работят. Това знание, дето се пренася и става по-съвършено, учат се хората, е много трудно. Това си една школа, нали? Един земеделец трябва да си учи едно висше образование. Аз като започнах да работя, винаги съм питал хора, тъй наречено неграмотни, но те много са си грамотни за техната работа. След това консултираш учени, след това консултираш книги, след това опит и накрая нещо научиш. Вие сте на територията на община Цариброд, която през юли се среща с две български общини – Хайредин, пак на западния ръб, и също така някои маршрути от община Сливница. Сега кратко само за справка. Община Цариброд на изток и юго-исток е оградена от България. На север и северо-запад от Пирот и Батошница. Цялата територия е пресечена от река Нишава и българите са много повече там. Около 49%, близо 6 хиляди. Сърбите 26%. Около 1500 са неопределени при последното преброяване. Но тръгваме сега към едно от прекрасните села – Протопопинци и златната диря на залеза, която ловихме. Забавен залез, който преследвахме с колата на път за това село. Разбира се, на път и за невероятния ни събеседник Александър Васов, когато вече ви запознах преди малко проблемно по темата земя. Александър би могъл да е неспокойно успеваем, каквато е Европа, света в момента, навсякъде, със своя кавал, с гайдата си, с невероятния си дар. Но той предпочита да е спокойно намерен там, в това село. Ще видите точно как. Известен е, много известен, не само в Сърбия,
и някакси все по-известен става, докато се уединява в красивата си ферма на това село Протопопинци. Тръгваме сега на лов с камерата, както се шегуваме с колеги. Тръгнахме уж за редки животински екземпляри, каквито са неговите животни. Оказва се, видяхме и представител на изчезващ, прекрасен човешки род. Човек, който търси как да се събере, а не да се разтвори и разпилее. Такъв е Сашо. Но ето я кратката справка за село Протопопинци, главно за да чуете как звучат прекрасните му основни махали. Махали. Сред село е едната Жъмбина, Йоцина, Мала, Матина Мала, Джорджина Мала, както ги наричат там в Сърбия. Османо-турски документ споменава началото на това село още някъде към втората половина на 16 век. По това време той е част от казата Шехи-Ркьой, Пирот. В княжество България селото е включено в Царибродска околия, Трънски окръг и е част от община Смиловци. След Ньойския договор от 1920 до 1941 година Протопопинци е в състава на Сърбия. После, както се случва с повечето от селата тук, то е българско в период от 1941 до 1944 година и след това отново е в Сърбия в рамките на Титова Югославия. И така, време е за истинското. Подолска порода. Подолска? Подолска от Подолия. Uh-huh. Значи това е в Молдавия. Uh-huh. Цялата Панонска низина на север, значи в северна Сърбия, в Унгария, в Хрватско. Тези животни са използвани за работа. Особено мъжките боловете. Малко-малко. Така мястото на интервюто. Тя е добър характер. Добра ли е? Да. Как се казваш? Кременка. Кремена. Може и кремена, да. А как се решихте? Кога ги доставихте? Колко гледате? Тя е единственият екземпляр тук на юг от Сава и Дунав. Така че малко много трудно за развъждане. Съкрещавал съм я с буша. Това е порода на късароги говеда, които наподобяват на родопско късарого говедо. И продукта на техното съкрещаване всъщност е една порода, която е съществувала в България, сиво искърско говедо или в Сърбия колубарско говедо. Ей така, малко далече няма. Тя е добър характер, обаче рогата са малко страшни. През лятото е при един мой приятел, който има такива аборигени видове. И тя, тъй като има големи рога, т.е. мечове, запазва останалите от вълците.
Трябва ли да минеш границата, да се загубиш преди да се намериш, не знам. Ето в тази равна шума, където е фермата на Александър Басов, най-странната математика е най-проста. Той е все по-добър артист и изпълнител, защото е сред своята равна шума, равна гора. Все по-добър животновът, защото чува кавала на дедите си. И по-добър лекар, защото знае, че и при животните, и при хората боледуват не само телата, но и разединените и неизразени души. В неговата равна шума на характерния тук краешки говор, който всъщност си е български диалект на югозападните български говори, парадоксите звучат сдобрени и по хоризонтала, и по вертикала. Де значи равна гора, тъй като точно тази локализация така не е, е нависоко, на към 720 метри над морска височина, обаче доста е равна, нали? Характерно са дъби и върбата, съчетават се на едно място много интересно. И така си аз дадох името на фермата, в която започнах да строя, как да кажа, през 2002 година. Във фермата в момента отглеждаме към 100 овце, около 80 кози. За младите, значи не говоря, тук има и към 50 на млади агнета и така. Около 50 на ярета, за да мазлък. Каква е тази порода козите? Планинска ли е? Породата е много разширена в Сърбия. Това е френски алпин. В България не е така популярна. Тя така в Сърбия се намери като по-популярна порода, защото малко е по-устойчива към влиянието отвън. Дава хубаво и качествено мляко. Аз съм ветеринарен лекар по професия. По вокация съм музикант народен. На какво свирите? Свира на кавал, гайда, тамбура и така. Но най-много обичам животните и природата. И така исках да всичко едно сложа в една рамка. Традиционната музика да е с традиционни породи на автентично и традиционно място и продукта да също да е такъв. Трудно е да се говори и да се влачат паралели как е, защото аз имам така обичай да кажа, две ферми една до друга, на едната върви, на другата не върви. Просто много си зависи от менеджмента. Къде човека ще си намери мястото на пазара? Малко микро място, но за него достатъчно. Намерила ли сте го? Аз мисля, че съм го намерил. Трудно си е, като не всекоя ферма, работа си е. Обаче, като си имаш цел и като си намериш начин как, тогава е по-лесно. В момента в Сърбия... Като си по-единен, ти самия, да. Да, всички са едини, но нямат възможност да си покажат собствеността и самоличността. Може би с ваша професия най-вярно ще ни обясните доколкото това е възможно за телевизия. Защо човек тук е по-единен? Еми това за това не е необходимо да бъде човек психиатър. Да. Всеко, който държи до себе си, трябва да се приближи до природата, както ще е тук. И това е единно решение за нас. Колко тежи тук е въпроса, родовата ферма колко ви изхранва? Има ли значение? Успява ли една такава ферма да не само рода да изхрани, ами да припечели човек? По-възможно, ако се работи сериозно, сигурно да може. Трудности има много, обаче все пак може. А вие на какво свирите? На китара. А как дозвуча този репортаж? С каква китара? С какво изпълнение? С обикновена китара, акустична. А кога
кога го почнахте? Първо, вие сте си изпълнител или цял живот сте си към, обърнат към земеделие и животновъдство? Аз съм бил нормален ученик на нормални хора. Баща ми е лекар, невропсихиатър, майка агроинженер. И исках от малък да имам ферма. Като свърших ветеринарна медицина, занимавах се с музика в Белград и в един момент си помислих, че така тялото ми в Белград, главата ми е тук, в Равна, Шума, в Претопопинци, и казвах, абе, това трябва да се опита и така да се намери свой път. В момента в Сърбия е голям проблем ниската цена на мляко, около 22 динара, това е към 30 стотинки. Така, горе-долу. Краве, зле и от нас. Да. И как държи цена по-добра? Като нашата пък още по-добро качество. Аз си държа цената така, че преработвам млякото. И имам продуктсиране. Пазара си го гледам като едно нежно растение, като едно деликатно растение. Хората си ги запазвам и почитам почти 15 години. А от селата кои бяха? Ходила съм в Вълковия, Каменица, как звучат? Горе е прекрасно. Да, Горен и Долен Криводол, Сенокос. Значи сеното там е най-хубаво. Това са просто в Стара планина в Балкана. И ние тая част я казваме висок. Да превеждам на английски Highland, нали? Сенокос, Каменица, Брайчевци, Изатовци, Вълковия. Така. Тая част, тук където се в момента намираме, се казва Забърдие. Behind the Hills. Абонирайте се за списание Агрокомпас чрез сайта на изданието, за да получавате всеки месец 96 страници с богато разнообразие от актуална информация за земеделие. Ако желаете да четете електронното издание на списанието, е необходимо да изпратите SMS на номер 2225 на цена 2 лева и 40 стотинки с ДДС за всички мобилни оператори. Агрокомпас – вярната посока за вашия агробизнес. 90 години в над 90 страни по света Пионер доставя най-качествените семена и технологии, за да успяват фермерите. Сега само от Пионер хибриди маслодайна рапица по всяка технология за стабилни добиви и висока печалба. Работим заедно, за да женем успехи. 90 години успех! Внимание, земеделци! Бъдещето вече е тук! С новото предложение на Интерагри България вземете трактор New Holland от единствения официален вносител при най-добрите условия, безплатен сервис и части на половин цена до 3 години. Уникално финансиране с годишна лихва 0,95%, специална, промоционална цена и безплатна доставка. Спечелете с Интерагри България! Повече информация за промоцията на interagri.bg и телефон 0746 666. Легендата твърди, че те са първите овошки, засадени от Ной след потопа край планината Арарат в Армения. По-късно Титания, царицата на елфите от Сън в лятна нощ на Шекспир, гощава с тях своя любим. Този древен плод има опияняващ аромат и божествен вкус, а на всичкото отгоре и полезен. Да хапнем по една кайсия в новото издание на История на храните по Агро ТВ.
обичам тази професия. С земята не е лесно. Нямат представа въобще колко е трудно. Нямам време да почивам. Харесва ми това нещо. Не става само с наредби, с глоби. Помни ми думата, ще стане млякото с рецепта по аптеките. Вие сте земеделски производител. Вие произвеждате хляба на България. Всеки ден агробизнесът в действие. В ефира на AgroTV. Само при нас. Само за вас. 24 часа в денонощието. На всеки час. Новините от аграрния сектор в България, Европа и света. Обадете се на вашия кабелен оператор. Заявете програмата на AgroTV в основния ви абонаментен план без допълнително заплащане. Потърсете правото си да знаете първи. Само при нас. Вие получавате информацията, която ви помага. Всички кабелни оператори в България, желаещи да разпространяват програмата на AgroTV, могат да се свържат с отдел разпространение или да посетят нашия сайт AgroTV. Агробизнесът в действие. От първо лице. Нещата такива, каквито са. Без цензура, събитията на деня. Без излишен популизъм. Гласът на фермерите и силните на деня. Тук и сега единствено в От първо лице с Диана Александрова. Вие сте с Говори България. На мен ми се струва тази нишка е много важна. Как отказахме? Как успяхме да откажем хората от земята в България? Ще продължим, обещавам и в следващи предавания с паралели в случая с една сръбска община, Цари Брод, която през юли се среща с западни български общини Хайредин, а също и свидетелства от община Сливница. Но сега е време за някои факти. Наистина не се гаси, той що не гасне. Хората от двете страни на границата се чувстват едно. Те постоянно търсят контактите, въпреки историческите перипетии. Търсят себе си, своя архетип. Често това тръгва по пътя на културно сътрудничество, на проекти и на всяка една възможност. И това сътрудничество си има посланици, като например директорът на самодейния театър в община Цари Брод, Делча Гигов, и кмета на община Сливница Васко Стоилков, който тук оказва си има много приятели. Ето сега още за проектите от двете страни на границата. Трансграничното в действие при цялата условност на термина. Това не е представление, това е истински разговор на границата. Като споменахте границата и въобще връзката, без да знаете, споменахте едно градче в България, Брезник. Моите деди са преди 120 години дошли от град Брезник и са се населили тук и моята фамилия ми наричат брезничанци. Така че ето, тогава може би не е имало пътища такива нови, но все пак хората са се движили. И кое е най-важно и за стоковътството, и за економията, и за всичко, а особено за културата, това е самата граница. Нашата община и въобще във всички области с години е представлявала трудност, представлявала е бариера. От влизането на България в Европейския съюз, това е най-голямия така най-положителното, което се случи, така че вече комуникациите между България и Сърбия станаха много по-добри. Кмета на община Сливница, господин Васко Стоилков, тук въпросите просто те догонват. Един от тях е как онова, което за хората е било живот, сега може би го представят в театъра, може да бъде подкрепено. И то във връзката между двете общини. Има ли още потенциал по трансгранично сътрудничество? Как вие ще го използвате лично като кмет?
Ние по транзитно сътрудничество правим множество проекти на различна тематика, включително инфраструктурни, но най-вече са ни приятни тези проекти, с които се сближаваме с хората. Проекти, по които те идват в нашата община, ние идваме тук на гости, така се получават много приятелства. Тези проекти са ни едни от най-приятните. Делчо Гигов правят, нали, заедно с него, и той правят фестивал на театъра в Димитровград. Ние видяхме тук какво хубаво нещо от него. Знам, че има такива фестивали на театъра и в различни други градове, и в България, и в Сърбия. И така, подтикнати от неговите разкази, решихме, и от това, което сме видяли, нали, като сме идвали на фестивал на театъра в Димитровград, решихме и в Сливница да направим такъв фестивал на театъра. Малко по-различен формат, нали, с европейски постановки. Събираме на една сцена и аматьори и професионалисти, което е така доста интересно като симбиоза. Това, което пак по негово предложение дойде, като идват постановки в Сливница от по-далечни места, пък и не само от по-далечни, ако желаят да си представят постановката и в Димитровград на сцената, пък когато те си правят фестивала на театър в Димитровград, респективно да дойдат и те в Сливница да си изиграят постановката. Ако става дума за нашия театър с пет изречения, един от най-старите театрални състави в цяла Сърбия, 1888 година е сформиран, наречен Христо Ботев, и днеска носи името на великия български поет и революционер Христо Ботев. Играеме на сръбски и на български език. Играеме репертуар на съвременни автори, но и на класиците на световната и сръбската и българска литература. Нешич, Костов, Молиер, така един просто широк спектър на това, но интересното казвам, че ние сме състав, който играе на два езика. Това е унисон в театралното изкуство. Обикновено има два състава в театрия. Ние един и същи състав играем и на сръбски, и на български. Гордееме се с това, че сме носители на много награди в Тополовград, в два взимаме награди за нашето участие. И просто искам да и гордееме се с това, че тук все пак успяваме да запазиме до някоя степен българската традиция, самочувствие, езика, фолклора. Имаме в нашия център за култура, имаме съществува и танцов състав с 130 деца, който също много добре работи. Имаме галерия художествена, имаме пленер, който събира художници от целия свят. Няколко селца. Аз ли? Да, край Царибро. Любимите. То е едно така много, може да се каже, любимо село. Аз малко пъти съм бил в това село, но пък много хора познавам от това село. Казва се Драговита. Това е едно наистина много, много интересно село, а и много интересни личности познавам от това село. Колко личности? Там има 20-тина човек. Личности сигурно са големи, но казвам, това са махали без път, те затова са и такива прекрасни. Мен са ме водили на празник на това село. Един мой много добър приятел, Ивица Миланов, съжаление, той не е между живите, но той ме е водил на празника на селото, и толкова много хора там имаше, че не можах да повярвам, че е възможно такова крайно отдалечено село, без да има асфалтов път до него, да се съберат толкова много хора в един ден. Аз предлагам да завършим този наистина много интересен разговор на Белградска при вечер преди залез. Кое ги събира? Един близ въпрос. Всеки да си каже. А кое ги събира? Най-вече приятелите, истинските хора, истинските отношения, а пък вече покрай приятелството всичко останало. Събира ни преди всичко традицията,
хилядолетната религия, православието, културата, езика, най-близки два езика в света са сръбския и български език. И преди всичко добрите хора. Прощавайте, кое ни събира? Събира ни общо речено менталитета. Ни обичам да се дружим, да, значи, да заедно правим разни събори, така. И порано са били черковните празници. Това са и по селата били събори големи. След това започнаха тия социалистически, как кажем, тия събори с нови дати. Така се събирахме. По-късно се отказаха. Значи, не се празнуваха ни един и друг. Измисленото отпадна. А сега се връща отново. Добре. Сега връщаме старите празници, черките обновяме, значи, да. Правим строим. Кое ни събира? Събира ни традицията, събира ни вярата, що сме една вяра и до границата и преко границата, и Цариброд, и Пирот, и вярата е наша една. Имаме храмови, 22 храма, кои са обновлени в селата в Цариброд, кои са се подновили храмови. Но храм в тая села, светиня, що е направена нова, без хора не става. Направена и хубаво направена, ама няма посещение. Служение трябва. Посещение служение няма. Трябва. Да, и молитва. Трябва дружение. Служение. Да, служение трябва, да, али трябва да има хора, да отиват, да влизат. Сега искам да ви припомня, икономическия блокаж на западните покрайнини в условията на Титова Югославия днес дава много горчиви плодове. В Цариброд, например, поминъкът, това е известно, е главно куфарен, останало едно козметично предприятие от предишните заводи, пък и те не бяха много. На пръсти се броят животновъдите в създадените за това земи и села, а млякото и сиренето тук са с изключителен вкус и качество, биха могли да са магнит за много развит селски туризъм, например. Но продажби, главно препродажби, заведения, някои съмнителни, хотели. Основните клиенти тук са българи. Ще спомена един факт, който показва колко нови дози мнителност, престъпни практики привнесохме, прибавихме последните десетилетия към страха и недоверието насадени тук от сръбските служби в тези прекрасни хора. Оказва се, едно от най-трудните неща в момента в Царибродско е да вземеш печат от заведение, от бензиностанция, дори от учреждение, за да си подпечаташ командировъчно. Какви ли не случаи на братски измами сме им привнесли, поднесли. Но темата е друга или кореспондира с размисъл, докато държавата е потърпевша. Всъщност и двете съседни държави са потърпевши геополитически през вековете в различни кроежи. Докато хората търсят загубените стъпки, нишката на вярата, могат ли общините да се намесят в тази безисходица понякога с повече самостоятелност? Струва си сега един поглед към темата от български кмет, кмета на община Сливница Васко Стоилков. Продължаваме интервюто с него от импровизираната среща там, на улица Белградска. Хубавото в България, че се появи Европейски съюз и европейски проекти, на практика с европейските проекти до голяма степен се даде така децентрализация на общините. Нали, общините имат право директно да кандидатстват за европейски фондове, дори и в Брюксел може да се кандидатства директно, нали, общината е самостоятелен бенефициент. Обещах си, сега се сещам да ви попитам. Една голяма болка е все по тая тема. На кмета се сърдат, а няма път между Сливница, Горголяд и Брезник.
Обещах да проследа тази връзка. Има ли вече път от това, което зависи от регионалното министерство? Все още няма път, но има категорично обещание от всички хора, от които зависи в държавата. Проектира се в момента, даже вече проектът е почти завършен. Аз тръгнах с този въпрос и правя оговорката, че разходката в Босилеград е съвсем епизодична, само по някои теми, свързани с земята и здравата нишка на вярата. Кое ни събира? Питах постоянно, повтарях въпроса. Борис Димитров, човека, който остави трайна следа от срещите, е изградил цял комплекс от църкви над Цари Брод. Наскоро е завършил последната за сега, смята да са пет, Света Петка. С очакване тук да има жива вяра, да се събират много хора и на празник след богослужение. Основната помощ той не крие от България и по неведоми пътища Борис намира кмета-дарител Васко Стоилков, кмета на община Сливница. Друг ще въздава на ктитори, на дарители, на самишленици. По помислите и резултатите ще съди. Зная, че често вярата е преплетена с много примери за суеверие и в Сърбия е така. Иска ми се обаче по-отдалеч да започнем разказа за Борис и неговото дело с един репортаж и размисли за балканската вяра. За нуждата тя да е поставена на вярна основа. Аз сега, що строим тука, то е нещо голямо Божие чудо. Чух, за Света Петка ли строиш храм? А, не е само Света Петка, Света Тройца, Света Мина. Света Мина е първо изградена 920 година. То е една малка стаичка направена. 65-та година мой брат Очичо открива Света Тройца. Значи открива, воде го и той му показват къде са темели, къде да копа, какво. Там е бил един храст голям. Там, сред красивите села, чуйте само как звучат. Протопопинци, Вълковия, Каменица. Повече от всякога и от всякъде разбираш, че и забравата, и запустението, дори робствата, затворите са под опущение. И че навсякъде по пътя до високото може да стигнеш, той може да бъде открит, защото следите на верните стъпки започват от теб самия, от душата ти. Иначе злоречието, злорадието, гордостта, коварството, съмнението, те биха стигнали и по-първи до върха, нали вървят по широкия път. Балканите са предопределени да имат свой път, за да не бъдат разкъсани като Боридановото магаре между изтока и запада, както твърди големият сръбски мислител и богослов светител Николай Велимирович. И в такива срещи с хора от Цари Бродско, във време когато някога християнска Европа днес е все по-застрашена в собственото си самозагубване, когато така грозно се спекулира с вярата, усещането, че си в родна среда е силно, че повече от всякога крепостта на общите ни православни светци е много нужна срещу външни и вътрешни врагове и нападения. И че затова трябва да дадеш доверието си, да гласуваш доверието си, да научим, например, житията, поне да ги чуем, да чуем и разкажем родовите истории, да обиколим православните храмове от двете страни на границата. Ето сега, без редакция, част от размисъла на светител Николай Велимирович на тема «Балканският Христос» в тази кратка, съвсем епизодична разходка по конкретен повод над Цари Брод. Балканският Христос, казва той, това е Христос на Балканите. В балканската житейска драма, в балканските дрехи, в балканските песни и легенди, в балканските въздишки и сълзи, в балканските гробове, в балканското възкресение. Той е олицетворен във всички балкански светци, в благочестивите царе и благоверните царици, в богоносните патриарси и свещеници, в светогорските преподобни и плачещи монаси, постници, мълчалници, пещерници, духовници, чудотворци, преподобните наши отци и майки, Света Петка, царица Евгения, Евтимия и други, светците Прохор, Гавриил, Иван, Йоаким, Климент, Наум, Нектарий, Йоасав, Василий Острожки, Петър Коришки, Йоаники Девички и останалите безброй, безброй от века и до века.
Трябва ли да спрем? Пита светител Николай Велимирович, тъкмо сме започнали да изброяваме. Кой ще ги назове по име всичките? Това са толкова мъже и жени, мъченици от Солун до Дунава и от Синьо до Черно море. Да разкаже за тях, да построи храмове с тяхното име, Борис приема като родов дълг. Идеята да продължи нишката на православното строителство. Благодарен е, че срещнал съмишленици в лицето и на обикновени миряни и на кмета на Сливница, Васко Стоилков, който Борис сам е потърсил. В изстраданите балкански земи и по селата, и особено в сръбските, често се случва вярата да е премесена с суеверия, с битово православие, но ние в едно сме единодушни, по помислите, по добрите намерения ще бъдем съдени. А на това място камбаните трябва да бият и хората да ги чуват и да се събират. Тогава вярата ще е жива, твърди и Борис, и е благодарен на благодетелите си. Аз съм виждал него, той ми е дошъл, виждал съм го него. Кой него? Господин Стоилков. Ага. Кмета на Сливница. Да, кмета на... Аз не съм знал откъде е той. Само ми е дошло да се сретнем с такъв човек. И за пет недели, аз съм се петата неделя с него сретнал. И съм всичко обяснил. Благодарим на господин Стоилков и на неговата целокупна община, кметството, подарило е 10 000 евро да направим Света Петка. Нишката българска минава през нещо по-голямо. Православието е по-голямо от рода. Вашето съучастие, е как го виждате? Най-голямо православието. Това не може да се коментира. Всичко друго са следствието. Вярата е основно, най-важно и всичко. Не ви е трябвало много, за да ви убедят, че трябва да се помогне. Естествено, това не става с убеждението. Това става с... По убеждение, да. Да, човек сам си го чувства, то не е... Не е нужно да се убеждава. По принцип всичко е доброволно, който желае. Трябва да помага, то това не става на сила. Това дело е станало много хубаво от много добри хора. Първо дарението е от Бога, що съм добил, Божие дарение, Божия сила, а друго всичко е станало с паметни хора, разумни, кои са ме разбрали. Помогли са ме и граждани от Цариброд. Има кои са дали много. Кой 1000 арка, кой 2, кой 5, кой 100 евра, кой 200, една госпожа даде сега 500 евра. После най-големото терет е поднела България господин Васко Стоилков, с кога сме се запознали, където ме е Господ изпратил, аз съм го пронашъл и преко него в дирекцията за вероисповедание в София и миналата есен е дала 5000 евро, сега е дала 10 000 евро. Един доброволен човек из Банке, едно момче е подарило 3000 евра, подарило ми е кръста, истото момче. Така че голямите пари са от България, от нашият народ. До нови срещи. Целия юли оставаме на територията на община Цариброд и на една българска западна община – Хайредин. Свидетелства и от община Сливница. Гледайте ни!
Вакцинацията срещу заразен нодуларен дерматит вече приключи в общините Елхово, Болярово и Ямбол. До няколко дни кампанията трябва да завърши и в общините Стралджа и Тунджа. В средата на месец юни беше регистрирано първото огнище на заболяването във ферма в близкото до областния център село Кабиле. Пробите от кравефермата с 104 месодайни животни в село Генерал Тошево също показват наличие на нодуларен дерматит. В този случай говедата са били в инкубационния период след вакцинация. Животните са вакцинирани, но животниче не е изтекал периода за изграждане на имунитет. И заболяването възниква вследствие, тъй като те са били в инкубационен период и след вакцинацията се проявява клиника на заболяването. Умъртвени са и вече загробени реално заразените 22 животни от фермата в Генерал Тошево. Предприети са всички необходими мерки заболяването да не се разпространи в другото голямо животновъдно стопанство в селото с 350 крави. Стопаните ще бъдат обезщетени по пазарни цени. Имаха идея миналата седмица всичките животни да бъдат умъртвени, но последно са спряли на 22 само, които са реално заразени според ветеринарните власти и съответно това действие е извършено. Да се надяваме, че няма да има други заболели или нови огнища. Всички казват, че всички животни са вакцинирани, но там има карантинен срок от 28 дена, през който не може да се прогнозират развитието на нещата.